Да кажа добър вечер първо на всички. Благодаря, че сте тук с нас. Направих много хубаво нещо по-нестандартно. Искаме да покажем на хората какво чувство стоят те на сцената. Музиканта, как чувство отгоре на сцената? Там за позорците. Окей? Бим, бим. Добре, ние сме в Афисионадо. Благодаря ви още за вечерството. Това си ми представи един авторски аранжимент на една известна българска песен. Ще познаете. Цецо ще ми изпее. Много ти благодаря.